Здравейте! Аз съм Ирина Генова от Агенция за недвижими имоти Доминфо. Днес в това кратко видео аз искам да се обърна към купувачите на недвижими имоти, които за пръв път пристъпват към това важно събитие в техния живот, а именно да закупят жилище или някакъв друг имот недвижим. Тези хора сега стъпват на пазара и трябва да знаят няколко важни азбучни неща по сделката, която им предстои. Първото, което трябва да знаят, е, че дължат разходи по тази сделка, които не са никак малки. Стойността на имота и пазарната му цена, която се договорят с продавача едно, но те дължат още много разходи. Тук искам да отбележа, че в Бургас и областта, както и във Варна и областта, разходите по една сделка с недвижим имот се дължат единствено от купувачите на 100%. В останалите части на страната не е така. Продавачи и купувачи си поделят разходите по-равно, по 50%. Затова са много изненадани хора, които идват, примерно, от София и от Пловдив и от други части на страната, искат да си купят ваканционен имот тук. Изведнъж те се оказват с едни разходи, които не са ги предвидили. Затова искам днес подробно да обясня на купувачите какви разходи дължат по сделката, по покупко-продажбата на недвижим имот. Първото, което дължи купувача, това е данък върху придобиване на недвижимо имущество към общината. За община Бургас този данък е 3% от цената, обявена в нотариалния акт. За това каква цена трябва да се пише в нотариалния акт, ще говорим малко по-късно. Втория разход, с който се сблъскват купувачите, това е нотариалната такса и такса вписване. Нотариалната такса е върху материалния интерес. Това е също свързано с цената на имота, вписана в нотариалния акт. Има таблици, по които се изчислява това. При отделните нотариуси има малки вариации, но общо взето нотариалната такса с такса вписване с ДДС е около 1% за имот около 100 000 лева. Скалата, по която се изчисляват, ще ви я дам в писмен вид. Това не е всичко. Всъщност, това може да се окаже всичко за купувач, който 100% финансира имота си сам. Тоест, той има всички средства да си плати имота на продавача и разходите по сделката. Това обаче не са обикновените сделки. Около 70%, че и повече, от сделките с недвижими имоти са с дофинансиране, с кредит от банка. При този кредит от банка недвижимия имот се ипотекира. Обикновено се ипотекира имота, който се придобива, но може да се ипотекира и друг имот. Важното е да се знае, че върху стойността на ипотеката също има нотариална такса, защото ипотеката е нотариална сделка. Нотариалните такси са различни при законната ипотека и при договорната ипотека. При законната ипотека нотариалната такса е 50% от тези такси, за които говорихме малко по-рано, които се изчисляват по таблица. Тоест, приемете ги грубо казано, още 0,5% върху материалния интерес на ипотеката. Не върху обявената стойност на имота в нотариалния акт. Но те могат дори да се припокрият. Зависи от това какво сме писали
и какво банката ни е отпусната. Но приемаме още 0,5% за всеки случай, нека да е от пазарната стойност, за да имаме резерв. И останаха още малко разходи. Има разходи по самия кредит. Различните банки практикуват различни такси. Има такса за разглеждане на документи, има такса за одобряване на кредита, има такса за оценката на вещото лице на недвижимия имот и има и за страховка. Всички тези такси и за страховката са около 0,3% върху стойността на имота приемаме, грубо. Или до сега станаха 3% данък, плюс 1 нотариална такса, плюс 0,5% нотариална такса за ипотеката, плюс 0,3% такси по кредита и за страховка. Или 4,8%. Сложете си 5% на страна, 5% от пазарната стойност на имота. Защото тук е момента да кажа, че много от купувачите държат да се впише в нотариалния акт данъчната оценка, защото тя е по-ниска и така се спестяват част от разходите. Немалка част от разходите. Разликата между данъчната оценка и реалната цена, която са платили, се оформя също в нотариалния акт като подобрения върху имота, като мебелировка и оборудване. Може дори да се направи такава клауза, че той остатък може да се плаща като неустойка при разваляне на сделката, при евентуално разваляне на сделката. Нашия съвет е обаче да си впишете истинската цена на имота. Това, което сте платили. Така ще бъдете на 100% защитени. И накрая е нашата комисионна. Комисионната за агенцията в общия случай е 3%. Тя може и да се договаря. Някои агенции вземат 3,6%. А има и случаи, когато агенцията ви свършва работа, уважаеми купувачи, но не ви взема комисионна. Тези случаи са при ваканционни имоти, при селски имоти. Има такава практика комисионната да се дължи само от продавач. Има и друга практика. Напоследък агенциите предлагаме нови имоти, нови апартаменти, нови офиси на цена на строител. Също не дължите комисионна. Така че, ползвайте услугите ни. Ние заслужаваме, нашите консултации заслужават своето заплащане. Тук в писмен вид ви давам разходите, за да ги запомните по-добре. 3% данък, 1% нотариална такса, 0,5% ипотека, 0,3% кредит, 4,8% и стандартната комисионна от 3% за агенция. Накрая искам един малък полезен съвет да дам за тези, които обичат цветята или по-точно орхидеите. Няма нищо общо с сделките с недвижими имоти, но има общо с интериора. Това са две орхидеи. Тази е в транспортна саксия. Чувства се прекрасно. Орхидеята се чувства най-добре в транспортна саксия, но в един момент тя пораства и трябва да се премести. Преместваме я в саксия, която се предлага в нашите магазини. Уверявам ви, че това е най-доброто, което се предлага. Просто са такива. Какво се случва тук? Саксията задържа влага. Корените започват да загниват и накрая
растението загива. Затова забележете тези дупчици, направени са с поялник. Това не е само мой съвет, това е съвет на водещи любители на орхидеите, ако мога така да кажа. По този начин се осигурява въздушен приток, корените дишат, субстрата не се преовлажнява и орхидеята се чувства чудесно. Ето, цъфти за пета поредна година. Нашият сайт за имоти се казва dominfo.eu. Там са нашите оферти. Офертите ни ги има и в други специализирани за имоти сайтове. До скоро!